И здравейте, пичове, аз съм Shadow Monster BG. И както виждате, вчера оня денка ми се падна Пам. Аз съм Пам Пени. Днес ще играя с един мой приятел. Представи се. Това е моят приятел. Той се казва Велислав, но просто не сме. Той се казва иската име е Велислав. Вени, как се казва канала, бе? Ghost Pro и отделно BG. Да. Ако искате да го посетете, момчето и той качва на Brawl Stars. Добър е много. Сега с него ще играме с Дуа, ще играм с Пени да дигам, то ще игра с Стара. Това да се избра комбо според мене. То ще играме с Стара и Леон, аз ще играм с Леон, той ще игра с Стара. Ще ги придърпа и ще ги прибивам от всекъде. Трябва този клип да не го препарирам. Да, както в първия клип. Как се спасихме, брат? Как се спасихме? Ау! Франк ще не стънне. Франк иска да не стънне. Ма няма да не стънне. Енергията е моя. Моя. Той ще не стънне, бягай! Аз бягам. Бягай. Браво, аз бягам. Да. И без това тая роза взе това. Сока. Тихно. То ги разкрито. Къде Франка, бе? Там, бре. Не мога. Ще бягам, брат. Той има 10. Все пак има още 4 тима. Льол. Вижте къде е мъглата. Колко далече е стигнала. Изпланах Вени в мъглата. Тайна майка! Мау! Няма проблем. Те да се сгъндят. 5 купи, ей! Ей, матуй! Дали днес ще бъдем един да отворим на клип? Аз ще ни бъде първия бокс, който съм отварял на клип някога. Още на игра събирам. Добре, двамата ще отворим по един бокс. Аз се надявам да ми се падне ето този Мортис или новата Биби. Ако някой харесва Биби... Мортис, аз имам Мортис. Ако някой харесва Биби да пише долу в коментарите. Ето това, този мой брат има... Кога за ден на мага, бе? Не видя, че съм 2020. Добре, вече ще играме с... Айде, Вени. Той ще играе с Шели, аз ще съм с Пени пак. Ще пускам... Да, ще дигам. Сега ще Пени препочи да ми с спасят. Пени препочи да ми се спасят, кажи го с стотинките. Ако се... Стотинките трябва да правят. Тама приби. То се приби, това е Dynamite. Да, добър. Да, то... Може да момиче да игра. Бягай, да не прибивам, брат. Яла. Давай. Няма на един-два, ще ми правят. Бирико! Къде? Идемо! Нито висок, че се стерам такива. Мало те пал брат дивер. Баси. Бягай! Давай. Бягай!
е проблем. Окей, аз не имам чест. И чакай да Да, имам чест. И чакай си по-ясно, бе. Отвори ли? Не. Ще отваряме двамата по един чест. Охо, махам честове с висок ранг. Имам дай Добре, на аз това ще- не ми е много чест. Много бях просто играм за Пени. О, беше моя 42, 49, моя 49. Но окей, това ще е интересно. Това ще го готвим вон се по Power Power. Това ще е доста интересно. Той за първи път може да раде за майка. На видео. На видео, да, на видео сега ще много сложно да има. Ако ще да видите в нашия клан, казва се семейството на ученица. Развиваме се, искаме да стигнем първия клан в България. Да напинаме да клашър, Българиан Ганг, първи клан на страна. Не, тук бъде първи. Добре, зареди да си. Не. Не. Колко си? О май гад! Имам 66 за чест и 66 пъти на местата. Ара ще игра с някой друг. Пенето ще го дигам някой друг път. Добре. Аз ще бъда... Играй с Роза. Ако искаш. Играй колко да ма хилвам. Да ма хилвам. Хайде, Айде, давай. споко. Не. Да, пак. Окей. Айде. Дигнах Брок 13 и го дигнах по 6 пауър, тъй като това ще прави много демидж и доста добър. Мен много ми харесва. Ако научи по бокса, да, тук има два. Тук не е много добре бокса. Аз тук си куп пъти да моето бокса. Давай си това идва. Гледам това идва. О, такова! Това ще трябва да говори по телефона за жалост. Това малко няма да играе, това ще да ми покажа да телефона няма да играе. Това малко просто да видите, винаги проверявайте хайпите. Така ще видим това после, защото... Бивате, малко прямо. Браво. Бот. Okay, you got skills. Бяг! След бота на Вени ни убиха. Знаете ли какво? Аз ще отворя честа. Добре, отваря. Нещо си нападна. О! Напада ми се, Карл! Си умер, бе. Добре, бе. А да, ще играм с... Кой ще играм? И да се бъде тук, да ще играм с него. 10 милиарда да честа няма да свършим. Край ще бъде... Но това видео ще бъде след като отворим честа. Ударих го 3 пъти и не умря. Всички близо хайчер.
Первый раз достану далеко, това може да бъде неговия бочиграма. Отварям бокс и после специфично помощенце ако Препи добре. Препи добре. Почваме с една купа и сега ще изиграм едно соло.